Ангеле, вече сме в сервиза, не съм в болницата. Не си. Да. Да знаят всички зрители, че съм здрав, скенера днеска мина, всичко е наред и си ме изписаха, вече съм в сервиза. Добре. Така, и вече идва пратка. Първата пратка, дето идва днеска. Този ден от кое? Да, нали, Сега ще кажеш, дай четиото. Шипс комунист. Троянския Балкан. Бе. От Троян, да. Да отворим. От Балкана. Така, отворим пратката. Той е сигурно прešao то чай. Чай ли? Сигурно. Италиански сладки, арменски сладки, пилни сладки, гледай всяко остава пак. Так му за обяд ще се посладим. Дай да отворим, може да има за Чакай прочетем. малко, чакай. Кой има, дай да... Има тук една бележка. Ще обърна към тебе, не мога да видя. Ами, къде е това? Така, по една чанта за Пламен и Ангел. Всичко е от Италия. От Италия. Нено Шипковенски Троян и Александър Ненов Априлци. Да е жив и здрав, тези хора Двамата да са живи и живи. здрави, благодаря. 156 години с целите джинсове. Да. Що здравето е Аз им благодаря най-важно. от сърцете, никога не назабравят двамата. Да. Винаги изпращат фото на тебе, това и на мене. Да, Моята да. булка много харесва тук тия сладки работи. И аз ги Ще харесвам. облажим душите. Да, наистина. Те нещо носиш ли да лъжваш? Имам нещо. Ама почваш ли днес от първия работен ден? Имам тук, ама... Аз имам три телефона, направени ли си? Тук е брак Шинди. Как брак Шинди и аз не знам ли колко... Тук има и бележки. Да оставим парички, дет съм продал телефончета. Почваме с туклите. Не, това е, не е Кой е тук, това? това е работещо. Ма покаш тук Ама хората това да е видят. такова за музика, За мисля. музика, плеерче. Плеер, ама... Ма тежката музика вече е в телефона, кой ползва такива плеери и то с така букса? Ти зарядно имаш ли? Ще кажеш, нямам кабел. Аз отко имам кабел и Да, го отворим зарядя първата и бележка. го направя. Така, един човек, даже аз не можа да покажа телефона на зрителите. Да. Той го донесе един телефон ZTE Blade A35. Казва се, той го донесе тук и вика, дай го за дарение. Той нямаше време, аз още, той го оставя и другия клиент идва, вика, търся нещо, вика, за кутиите. Има ли? Викам, има. И го продадах 40 евро. Да. Така Цецо остави този телефон, а пак Джейхан го купи. Ами двамата да са живи и здрави. Да. По 150 години с джинсовете. Така Те. 40 евро. Чак съберем и накрая ще Ами, сложим на веднъж. да, те да са тук. Защото дребни нямаме, так му почвам работа, оборот, йог. Ще са опаричи, Да. бъди спокоен. Така, важно да се жив и здрав, всичко друго е. Така скъсах тази бележка, че да ще му Да, прочета. това е, Така, да. Мишо Костов Мишо Костов купи откъде? един телефон 20 евро Y5 2019. Ето тук бъркам в коша деца, такива дет бракшинди и ги да, така 20 евро. За Става 60. Чакай се, чай да ги спомням. на трите по 20. Да, Добре, къде, слагай защото така. стана точни. Да, Къде 20 20 тук? капача. 20 за Алекс. 20 за Алекс. 20. И още 20 е къде? Гледай тук. Гледам. Гледаш ли? Е къде още 20 Браво. за Момичето. Виктория. Так, супер. Айде, готов. Имаше едно редни 9А оставено. Продадах го 25 евро. Да. Ще ги разделя на 3 по 10 тогава вече. Да сложим. Ой, още излизам от болницата и почваме. Почваме. Не трябва да Така, се работи. слагай 3 по 10. По 10 е къде е 10 за момчето. 10 за това момче. Ти не гледаш и аз Гледам гледах. на камерата, само това гледа кутията. Добре. И още 10 за момичето. Браво. Та дупка малка пък си е. Да. Кутията голямо, дупка. Сега ти 3 дена гладен, сигурно пари нямаш, трябва да изкараш някъде. Утре, не утре, в Паромай трябва да ходиш събота. Да. Неделя в Димитроград. Стока имаш ли? Стока Телефони? имам. Ами имам, ама Ти не даш пари. не даш пари. Сега да видим след тези антибиотици. Нали викаш, върси пи хапчетата. Те ма нахака с Ама той е... системи. Ако не пиеш хапчета... Дай да поздравим доктор Милчев и доктор Иванов. Доктор Милчев и Иванов да са живи и здрави по 156 години. Да, Да, и много с хубави целите лекари. джинсове.
искам да кажа на всички хора, че тук в нашата урология е направен ремонт. Си е носи на хотел. Хубаво е, приятно е. чисто. Сестрите се отнасят уникално, лекарите са уникални. Просто не знам, аз съм много доволен. Така че няма смисъл да пътувате до други градове. И тук е супер в Хасково. Като на хотел. Ама Аз той съм доволен, хотела много. не е важен. Важно е доктора, който лекува. доктора. разбираш. Жив и здрав съм, добре съм. Това е да се направи това редми. Това редми ще ти го направя по принцип 50 евро, ма ти ще кажеш давам 40, защото ще искаш стъклот на камерата отзаде. Т.е. това стъкло прави 1,50. Откъде знаеш? Кой знае? Нали Нека с да покажа телефона? на хората, моите приятели от Петрич, от Провадия, от Пловдив, Те не ги Асеновград. разбират. Те не ги разбират Всички тези колеги. работите, колкото мене. Те много добре знаят, че когато видят камерата, че в това положение вътре лещата е заминала. Демек. Трябва да смени вътре камерата, стъклот на камерата, дисплея, ще има парола, трябва да се отключи. Всички екстри. Няма парола, всичко си Всички работи. екстри в една комплексна цена. Това е тя. Слушай, ти дай ми 40 лева на мен, я го дам на Лева, тебе. 20 евро Демек. Да. 40 лева. Така, Да. 20 евро. Добре, 20, добре. Не Аз струва, искам не 40, ама ти не 20. струва толкова, защото аз имам няколко купени. А, Аз съм си пил хапчета, излекуван съм и цените са нормални. Дай да видим сега. ние Ами, какво къде стъпва. вземе това? Какво да го правя? Кажи на кой да го това, дам. пускай си музика тук Каква музика? и живей си живота като бел човек. Да. Това трябва да подаря на някой. А аз викам, че за толкова дни си изкарал бая багаж, бе. Нямам, бе. Как нямаш, пак ли глад идва? Голям Рамазан ще. Нямам, Иска ли нещо скъпо да дам 50 евро така от сърце? Бе? Нямам, бе. Как нямаш, бе? Няма ли нещо за 50 евро? Колкото да искаш, нищо. Какви копчета? Имам Nokia, имам... Даже едното е с зарян. Това има зарян, но... Добре, какво да ги правя? Какво да ги правя? В интернета таки ги снимате и качват, дайте 5 евро за всичките и кат. Пак ти Не, сам това за ще едно, работиш пак ти. ти сам за едно, че искаш две. Ама къде де батериите са? Добре, давай, докато съм си пил хапчета, за всичко колко искаш. Дай, че идва човек. Дай сега, ти ще правиш пазарлъка или аз? За Не, коса това? ти си За наред. коса? За входове не бъдете. Колко пари ми искаш? Ти колко пари ще даш на тези? Не знам, че аз събрах шиндия. Е, тук добре, че се улучиме с Ангел. Ангеле, дай да ми сега, какво ще... Да, Ти да. направи пазарлъка. Едно, Да? виж, и все хубави, и нови модели, виж. Това са от най-новите. Да вади ли кантара или ще ги притеглиш? Не, не, На бройка ли ще ги платиш или да ги притеглим? те са скъпи въпроси. Колко скъпи са? Те към 80 лева правят, ама той ще ги даде по-ефтино. Колко? Ти правиш пазарлъка, ти ще ги дадеш. 1, 2, 3, 4, 5 лева. Таблет има, виж. И таблета е Майкъл Джексън. Майкъл Джексън ли е таблет? iPhone. Айпол, дето е изпял iPod. песента. Щом бутона не е пръстов отпечатък, значи че е брак Шинде. Така. Колко пари искаш за тия, защото Ангел... 100 евро, бе. 100 евро нормално е. Нормално ли е? Ама ти не си изкарал, той сега се върна от болницата, няма Да. пари. И Затова съм си пил хапчетата. явате унеделя след обед. Като ма няма. Не, А като неделя за това, като не работи добре, понеделник. Дай Салатко. Добре съм. Си Ангел, ще ги взимаш ли да не Не, задържам? не, аз няма, аз отстъпам на тебе. Не, аз искам ти да ги купиш. Не, Изкарай пари и ги плати. не правят нищо те за ряката, не за е така. калперъм стават. Сега, то iPad го взем. Той е извън употреба. Е, това е извън употреба. Значи тия трите, тия са за килограм. 400 грам. Така, 400 грама. Демек 5 евро. Тук. Те не правят и 5 евро не правят. Аз не знам, ти ще... Не, аз да видя какво ще каже Ангел си. Виж, какво каза, че не правят 5 Ами евро. не, казвам на него, не И на този е, да речем, ангелски за такива по 10 евро, стават 16 евро, защото е на 6. Давай парите, давай. Нищо такова. Давай ги, Ангеле. Ако искаш, върса разбър вънка с тях. Не, няма. Може да ги купиш ти вънка. Ама не ги искам, той ги прави. Ами, що бе? Взем ги ти, ако искаш. Ако ги дадат. Дай 25 да ги вземем. Дай 6. Дай 26 да вървиш на 6, айде. 26, ама утре, други ден ще даде. 25 евро са 50 лева български пари. Да. Това не- Български пари не вече струва няма. толкова. 25 евро ценно. Да, къде. Значи килограма, като тиш в Пловдив, те не питат колко ти е. Дали работи, Дали е дали хубав, дали не е хубав. Те слагат на кантара, теглят
И така. Дай 20 евро, бате ги взимай. Добре, 20 евро ще дам. Ще става пазарлъка. Да. Кой ще кажете на зрителите? За живи и здраве? Да, са живи и здрави, дай. Айде, всичко. чао. Взимай се, крий вкарай ги в Сега сейфа. ти като видя, че дава 20 евро, сигурно ще поискаш повече, защото ти видя за какви буклуци дава 20 евро. Не, аз те, как да ги дам това всичко Ти видя за работи? какви буклуци дава 20 евро. Ти си колко искаш? Ами аз искам, дай на мен 20 евро да си чуя. За кое 20? За двата. Ма това кой да го прави? Ами това работи, той не та лъжа и аз. Няма да те върна. Хайде, тул съм си хапчетата, давам 20 евро. Айде, аз. Няма да си... О, докато... този телефон... Ама и аз утре ще... Дай ми този телефон. Давам го. Казах са живи и здрави всички зрители. Да са живи и здрави нашите почитатели. Да. И почитатели да са... И никога да не влизат в болница. Да, най-важното Да болница са да не при влизат. близките. Хайде, чао.